to do ty problémy ještě. Zvím, že to je dva. Потече работата и после, разбира се, вие да зададете вашите въпроси. Здравейте от мен. Нека да се представя съвсем набързо. Аз съм Константин Димитров. На това събитие ми следи новия слоган. Левски ентел до гроб. Али? Добре звучи. 20-17 години брак, може да има раздяла. И среща в зала 13. Никога. Милен, че е младът си снимал. Айде, Милен, Иляна. Аз държа на Илянчето до около мен.